Sabliches. Не знам къде питай баща ти или някой. Попов, къде отиваш, бе?
Ale popol, zastri to čovek, ve! Гоше, застани до 20, Мишо, излез, бе! Гоше, застани до 20, бе! Рамо, застани центъра, бе! Vamos, vamos, vamos!
Мишо, хайде, Мише! Ей, Мишо! Хайде, бе, човек! Хайде, бе, с малко шамарите, бе! Откача! Гуждане! Божо! Тая ситуация, дръпне на страни, бе! Ае, тук! Боже! Стой така! На линията, на линията! А каква стена, бе? Ей! А каква стена, бега, бе! А бега, бе, Винци! Бега оттам, бе! А Винци, отпред, бе! Иди, бе! Чакай, бе, тук да става
Oha! Bali! Няма ни човек. Засилка един метър.
Защо пак на бъчи не знаме? Ами, ми партия
Ajde ti si! Ajde, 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 Nove! Дали, дали, стой тука!
Kotar! Kuda! Thank you.